Да. Малко следи, малко гума стана. Замири са. Да. Да, Ма ти още на... не пушиш обаче. на бакилет също като че ли. Още малко е трябва. Обаче тази настилка е много шлайфаща, зато и не ще е такова. Иначе ако е така асфалт, ударя там на асфалта, там ще запуши. Тая бетон е шлайфа, реже гумата директно. Не е загрял. Не. Той е вод метра. О, бруталка. Гумите се парат. На асфалт трябва да се направят да пуши. Дай. За да мига онлайн. Така, дай нещо